Хепатит С. Ей, приятел, ти знаеш ли какво е хепатит С? Добре, слушай тогава. Доколкото ни е известно, хепатит С се предава само по кръвен път. Как се предава ли? При преливане на инфектирана кръв, макар че това се случва много рядко. Преди да се прелива, кръвта се изследва. В днешно време венозните наркомани, които споделят общи игли, са в най-голяма опасност. Също така може да се инфектираш от нестерилизирани инструменти в болница, студио за татуировки и пирсинг и дори в зъболекарски кабинет. Също така има риск от заразяване при прием на наркотици през носа. Красавица! Впрочем, в много редки случаи хепатит С може да се предаде по време на секс. Рискът от заразяване по време на секс е нисък, освен случаите, в които има пряк контакт с кръв. Ако имаш постоянен партньор, рискът от заразяване е по-малък, но ако често сменеш своите партньори, рискът става по-голям. Не знам дали си се заразил. Трябва да се консултираш с доктора си и да се изследваш. Добре е да се изследваш. Трябва да знаеш, че хепатит С може да има дълъг безсимптомен период, т.е. може да си се заразил скоро, а симптомите да се появят след седмици, месеци или дори години. В ранните стадии се наблюдават симптоми подобни на хепатит А и Б. Отпадналост, болки в мускулите, ставите и в дясното подребрие, загуба на апетит, гадене, повръщане и пожълтяване на кожата. И все пак, голяма част от заразените хора изпитват само отпадналост и умора, а други нямат никакви оплаквания. Да, хепатит С е много неприятен. Можеш да разбереш, че си болен едва когато настъпят усложнения от инфекцията, като цироза или рак на черния дроб. А най-лошото е, че в момента не съществува ваксина за хепатит С. Знам, че звучи страшно, но не се бой. Хепатит С може да се излекува. Да, истина е. Днес не много хора знаят, че модерната медицина може да се пребори с хепатит С. Лекарствата имат някои странични ефекти и не действат еднакво добре на всекиго, но те постоянно се усъвършенстват и стават по-добри. Консултирай се с личния си лекар и се изследвай.